Кратък е, очи затваряш и спомени нахлуват в паметта. И в тези спомени готов си да изгориш, че вчера беше тук младостта. И докато се луташ в странство, поглеждаш се белокос и остарял, седиш и гледаш празното пространство и питаш се дали си живял. Така ли всичко ще отмине? Смирено си навел глава. Живота трудно проходим е, живота е с две лица. Животът, който Бог е дал, между рая и ада ни е спрял. Кажи ми, къде живеем ние днес? Истина ли е или просто тест? О Боже, Ти ли си създал света, в който сам се изгубих аз? Дай знак преди да стане късно, да разбера коя е моята част. Защо човека разум има и носи болка и тъга? Защо в душата огън тлее и пак се връщаме в греха? От високо ли гледаш земята? Решаваш ли човешките съдби? Създал ли си илюзията и лъжата? Или може би една лъжа си ти? И цели живот не ще ни стигне да разберем защо смъртта ще ни настигне. Кое е истина и кое е лъжа? Животът, който Бог е дал, между рая и ада ни е спрял. Кажи ми, къде живеем ние днес? Истина ли е или просто тест? Затова използвай този миг, отвори широко своята душа, остави я малко да лети, да почувства свобода. Да бъде вълна и чиста, да няма страх, да няма вина, че човекът носи в себе си една единствена душа. Животът кратък е, а дните са безкрайни. Съдба с милиони неразкрити тайни. Животът кратък е, а дните са безкрайни. Съдба с милиони неразкрити тайни.